Както може би видяхте в последното ми видео се видя, че живея в Люлин, затова реших да направя видео за неща, които се случват само в градския транспорт в Люлин. Или поне, мисля, че само в Люлин. Защото не съм бил толкова много в другите квартали и сега, знам, че някой ще напише в коментарите нещо от видена. Това се случва навсякъде бла-бла-бла, моля спестете си го. Все пак това видео е базирано на неща, които съм преживявал лично. И нека започнем с номер едно. Празни автобуси в посока център в пик час. Този така казан феномен най-често се случва на линия 111. Защото се събират много автобуси от задръстванията по околовръстното и така продължават заедно с една-две минути дистанция между тях и така става автобуса да е абсолютно празен. Номер 2 Това също е нещо, което се случва по линия 111. Сега преди да започна нека обясня. Този автобус минава през този люрин в който няма метро, и когато стигне до метростанцията. Той не спира директно пред нея, а спира на 200-300 метра от нея и всяка сутрин се получава орди от хора минаващи това разстояние от спирката до метрото. Честно казано е много интересно, защото пътия минава директно през паркинг и всички просто съкръщават пътия, но все пак вие не го правете. А това ме води до номер 3, което от отново е за автобус 111. Знам за сега цялото видео е за този автобус, но спокойно това е последно. Аз откакто съм роден, живея в Люрин и мога, кажа, че има само два вида хора, тези, които слизат на търговски център Люрин, за да стигнат до метрото и тези, които слизат на хипермаркет Била. Аз съм от втория вид. Съжалявам, но предпочитам паркинг, отколкото някакво подобие на махала или село, където трябва да минеш през баш поле или през една бензиностанция. Номер 4 Пълни тролейбуси на последна спирка. Това най-често се случва на тролей номер 7. Линията свързва пазара и частта на Люлин, в която няма метро и така много хора се предвижват например от трамвая до Люлин 3 и 4, аз съм един от тях. И реално трябва да кажа. Слизат доста хора на тази спирка. А да, това ме води до номер 5. Питаш дали ще слиза човека до теб. Сега, знам, че може да се случва и другаде. Но тук автобусите и в този случай трамвайте са толкова пълни, че ти физически не може да се местиш вътре. Това се случва заради хората отиващи от метрото до по-централен люлин. И да случвало ми се е на мен да питам и да отговарям, но да. Какво да кажа така си е. Добре време е да спомена номер 6. Никой да не си валидира картите или да си купува билети. Сега, знам, че и в другите квартали не го правят, но в Люлин е просто прекалено. Вижте сега. Преди когато бях по-малък си валидирах картата всеки път, но баба ми направи експеримент да не си я валидира и пак се броеше валидна, така че и аз спрях да го правя. А преди когато го правех всички хора ме гледаха много странно. Сега разбирам защо. А относно билетите. Аз обичам да стоя на предната седалка и през всички тези години съм видял само един човек да си купува билет. И пак целият автобус го изгледа все едно той е този в нарушение. Люлинска му работа. Номер 7. Сега преди да започнем искам да ви питам един бърз въпрос. Коя станция е по-претъпкана? станция Вайхина. Выхина так именуется малоприятный феномен, когда в часы пик на этой станции метро в вагон садится такое количество пассажиров, что на всех последующих станциях, вплоть до пересадки на кольцевую линию, поместиться в вагон кому-то еще попросту не представляется возможным. Забудь надежду, всяк сюда входящий, как говорится. Кстати, можно эту фразу вешать на последующих станциях метро, с которых из-за этого эффекта не могут уехать пассажиры. Видео, на которых изображены люди, толпящиеся на Выхино, популярны в интернете. Порой их используют для иллюстрации каких-либо недостатков. Томми пытаются показать, как якобы власти не хотят решать давно известную проблему и что-то предпринимать. Или станция Люрин. Сега, может быть, сте казали станция а... но реально грешите. Отговора е станция Люрин независимо кога. Всеки път, когато влака растовари пътниците, станция изглежда като сцената от фильма метро където всички чакат да дойде метрото. Нали сега това го казах в рамките на шегата? Надявам се, че сте разбрали, но за всеки случай. А знаете ли какво реално наскоро си мислех, че ако някой се шегува с теб и после каже, че се е шегувал, реално те мисли за тъп, защото си мисли? Че не си разбрал, но аз го казвам, за да няма после лоши коментари, а не защото ви мисля за тъпи. Окей okay, ли сме? Добре, нека продължим. Айде, едно последно, номер 8 защото това стана по-дълго отколкото очаквах. 8. Наказание, без спирка. Това е много общо казано и реално си измислих името, но реално има такова нещо. Като първото се явява от най-малкото. Премахване на стъклените стени на спирката, както се случи на станция Сливница, това може и да варира до премахване на електронните табла на спирката, като това се случи на трамвайната спика на станция Люлин, а дори се стига и до на самия навес, като на пазара на Люрин, Една от най-използваните спирки в Люрин все още няма дори една проста пейка и за сега хората трябва да сядат на едни плочки под един прозорец или на каквото намерят. Не ни е лесно на нас люлинчаните, но се справяме. Ако искате втора част пишете в коментарите и от мен довиждане.